Can you feel it? Cause I've got it. Cause I can feel ya. The funky rhythm. I gotta give up. DJ, come with the tune. The funky rhythm coming at ya. I just wanna tell you. Добър вечер, още не е вечер, нали? Няма значение. Имате ли си нещо за пиене, хора? Темата ще е сравнително интересна. А за нас е изключително вълнуващо да ви представим всъщност какво е поп-продукцията и как ние гледаме на нея. Аз съм диджей вече 10 години на професионалната сцена и винаги съм искал да правя собствена музика. Натискал съм супер яко да науча колкото се може повече неща. Не ги научих и затова, да кажем, в последните 5 години търсих човек, който се занимава с продуциране на музика. Търсих го къде ли не по света, често ви казвам, по всякакви форуми, по всякакви хора, някой, който да разбере вайба, с който аз работя. Той се оказа, че живее в съседната част на Люлин. Това е Боби, на който сега ще прехвърля думата. Нещото, което ще ви покажем в следващите няколко минути, е проект, който имате удоволствието да чуете за първи път и се надявам да го чувате много повече през следващите месеци. Поне фидбека от телевизиите е такъв, че ще го чуваме. Само една секунда искам да... Аз ще го контролирам. Нещо, което задължително искам да отбележа, че това, което ще чуете е 100% made in България, made in from от българи. Така че се радваме на фидбека след това. Боби, готов ли си? Готов съм. Да пускаме ли парчето? Кажи добър вечер. Добър вечер на всички. Чувам се с малко латенция, ме е странно. Така. Добре, пускаме и новото парче. Надяваме се да ви хареса на всички. И след това вече влизаме в подробност. Аз не знам, тих ли микрофона на Боби, тих ли е? Чувате ли го добре? Така. No more sadness, I came down tonight. Cause you're the only one here. You got what I like, oh let me love you. Hey, I need you. I'm saving you tonight, saving you tonight. You can't tell that I've been watching you. And I could tell that for hours you've been watching me to let me love you. Hey, I need you. I'm saving you tonight, waiting for green light. Yeah, I'm loving your love, I don't wanna let go. I'll be holding you close, I just wanna hold on. Oh,
аплодисменти. Благодарим ви. Тъй като изпуснахме малко време и не съм сигурен дали ще успеем да отворим проекта, аз ще продължавам да се опитвам, но ще започна да стрелям направо. Така. Как ви звучи? Супер, благодаря. Надяваме се. Принципно, целта на нас е с Панчо в нашата работа е да се доближиме максимално до някакъв световен или европейски най-малкото стандарт, като звук, като продукция и нещата, които се разграничават в нашия процес, които, за съжаление, не ги виждаме често в България, са няколко основни елемента, които се надявам да ви изстрелям максимално бързо, защото наистина е доста, има доста неща. Така, като цяло, принципно, нашите проекти варират като брой писти между 70 и 100, което за някои хора може би е интересно, защото реално колко звука се чуват в тази песен, може би 5-10, но много голяма част от звуците са наслоени, голяма част от звуците са, са в част от парчето. Имаме 3-4 баса, имаме доста дръм семпли, като имаме пиано, имаме вокали. Най-интересната част за това парче са вокалите, което има доста чола ми, които ми костваха доста ровене да ги науча и ще се радвам да ги споделя с вас. Може би няма да успеем да стартираме проекта, но принципно в песента се чуват мъжки и женски вокал, което е окей, само че има няколко ключови места. Мъжкият вокал всъщност е мъжки вокал в куплета, след това стават 3 мъжки вокала, след това стават около 5 мъжки вокала и след това стават около общо може би 10 вокала, които най-вероятно не чувате, но в крайна сметка тези неща се усещат. До този извод стигнах, след като съм анализирал доста световни продукции и доста съм размишлявал защо нещата в България звучат като български, а не като световни. Така, за да се получи момента, в който имаме 10 вокала и те звучат окей един върху друг, има няколко ключови процеса, през които трябва да се мине. Обикновено в куплета на песен има лид вокал, който е един. След записа, който... Това са базови неща и може би повечето от вас ги знаят, няма да наблягаме на тях, но има един ключов миксинг фактор, който е компресията. Компресията обикновено се прави, повечето хора са свикнали, old school схемата, слагаш компресор, пускаш пресет или ако го нагласиш сам, го нагласиш по определени параметри, които обаче в момента не звучат актуално. В момента звука на компресията е бавна атака. Бавна атака от типа на 70 до 50, от 50 до 75 милисекунди, която когато вокалът е наместен както трябва и смесен както трябва, му придава едно, първо че го блъска в микса, както трябва, и му придава едно леко ритмично качество, което допринася това песента да звучи като едно цяло, а не да имаш някакъв инструментал с някакъв глас отгоре. Затова намесването на тайминга е много важно. Прави се на ръка, доста досадно, както абсолютно всяка част от този процес, честно казвам. След намесването на тайминга обикновено правим вече стакването, като тук има един много ключов чалъм. Ето това нещо, което виждате тук, пиннато на моя таскбар, се нарича Revoice Pro. И това е един софтуер, който позволява много перфектно наместване на тайминг и пич от един вокал към друг. Някой тук чува ли е за този софтуер? Един, който го е чува от мене. Така, Revoice е една от спазените тайни в индустрията. Има го навсякъде и е част от модерния звук. Доста трудно се работи с програмата, трудоемко е, но в крайна сметка труда си заслужава. Освен това, че позволява намесване на тайминга и на пича,
Revoice може борави с хармонии също. Има още една интересна техника за хармониите. Ако част от вас са класически музиканти, обикновено сте свикнали да хармонизирате мелодия, като по тоновете на мелодията, които имат някаква фигура или форма, хармонизирате втори глас, който следва интервали върху същата фигура. В по-продукция... Дай да питаме. Колко от вас разбират за какво говоря в момента? Супер. Да, добре. Една трета. Идеално. Добре. В поп-продукциите хармониите обикновено се правят по специфичен начин и те следват не мелодията на гласа основния, ами следват основната хармония в инструментала. И след като хармонията се направи по този начин и след това се ревойсне, така че да може да пасва плътно по главния вокал, тя може да бъде вдигната в микса по-нависоко, отколкото обикновено може да дигнеш хармония. И цялото нещо става един плътен вокал, който в крайна сметка разликата е в филинга. Добре, Боби, ти като беше на АСКАП, защото си бил няколко или един път само на живо, като беше в АСКАП доктор Лук с доктор Лук, кои хора бяха още там, мисля, че Саван Котеча, доста хора, които работят там. Някой спомена ли го това нещо? Не, тия неща никой не ти ги казва. Да. Това са неща, които, честно казвам, се колебаехме дали да споделим, защото реално ни дърпат един лево като продукция. Но в крайна сметка се надяваме в България нивото да се дигне скоро, защото има нужда. Нещата са достъпни за всички, въпрос на работа е и въпрос на търпение. Това е. Can you feel it? 'Cause I got it. 'Cause I can feel ya. The funky rhythm. I gotta give up. DJ, come with the tune. The funky rhythm coming at ya. I just wanna tell you.